Ще снима. Какво правиш? Ма тук няма какво да правим. Аз слизаме надолу. Айде. Така. В момента вървя. Вижте, розичка. Оле, Боже, да си почна. Мали, верно. Да. И тук. Отвътре малко дим. Значи защо само ти избира бе човек? Аз не искам пък да съм пияна. Не вярвам. Не ще бира. А, така ти се пада толкова. Не, стига на мен. Значи... Значи! Айде престани бе човек! Добре, да ето представям. Добре. Сега по ти. Еми, аз се чудя какво правя. Къде идем? Тук да седим. Добре ми как трябва видео. Ма ние вече сме починали. Да? Ма нищо не ви се вижда, нали? Сега ще седя тук на земята. А, така. Игнорирам Таня. О, Танче, какво правиш? Нищо. Ставих се, защото ме игнорираш. Игнорирам ли? Да. Добре. Добре. Така докато ни гледате, Сега като ми вляза. Това. аз ще си вляза. Фейс. Да. И. Дразни. Нали? Да. Айде питайте още въпрос. Сте ли я пусна музика? Какво е слушате ли чао? Това е пусна. Опа, не е в YouTube. Дали Оставим тук. Не, тя е тъпа. При. Тъпа е. И ти не можеш да ме спреш? О, ма, гъ. Аре, Ще гаш, о май гаш. Вече казах хумико. И да, не се получи, да. Какво правиш? Така. Ох. Така, сега ще пуснем. Коя песен ще пуснем? Таня? Искаш ли... Коя? Така. Айде, Таня. Таня, не ме мукри. Това идиот черга се опитва да ме намокри. Не, Таня, хвата. Идиотка! Те са. Аз няма имам имам 40 минути още. Не, имам 40 минути още време, няма ме гледат 10 минути. И повече. Because
Само да уточня, че чопи семки. От моите семки там. Свърши ли песента, свърши хлеба? Знам, че трябва някой ден да идем на Боровата гора. Трябва. Ма там нямам интернет. Аз да си интернет. Не, може да Еми на оброка ни как си да не това така. I love you. Ами, чакай. И съм леко повече, но не да се беше там. Не дай му ти пред камера. Това е толкова важно. Саня, букачка по Чакай. Таня, споди го това. Таня, с него ловят риба. Как се или като тапанариш. Как ти ще види? Песента свърши, знаете ли какво? Песента свърши 7:27 и 30, чао!